войски в коалицията на желаещите в Ирак. И когато декември 2003 година тук в България върнаха български млади синове в 5 ковчега. Да, в стоманени ковчези ги върнаха тук. Точно така. Ние, будните граждани, така ще кажа, които следиме процесите. Това са будните граждани, които са действително загрижени за България. Решихме по някакъв начин да реагираме, да обърнем внимание в Народното събрание, в Министерски съвет, че така не може да се процедира. И написахме едно заявление на гражданите във ъгъла, така сме го нарекли, затова защото никой не искаше нашето мнение. Никой за нищо не ни питаше. Ще няколко изречения да прочете от това заявление, ще бъде интересно за нашите зрители да ги чуят. Значи, първо обръщаме внимание, че България никога не е водила грабителски завоевателни войни, а е водила отбранителни. Поставяме и икономическия акцент върху това, че България разходва средства от българския бюджет и при загуба или увреждане на българи, участващи в тази чужда война на територията на Ирак, тези бюджетни средства трябва да бъдат възстановени от тези, които са гласували изпращане на български войски. Но най-важният акцент, който слагаме в това заявление, е следният акцент. Акцентът се опира в това какво е записано в Върховния български закон, а именно Конституцията. И то в глава 1, там където се поставят основните начала на българската държава. И в член 1, в тази глава 1, се казва: цялата държавна власт проистича от народа. Тя се осъществява от него непосредствено и чрез органите, предвидени в тази Конституция. Казано е и, не е казано или, а е казано и, което означава заедно с нас, заедно с народа, от когото проистича цялата държавна власт. И тъй като следващата алинея в този член 1 казва: никоя част от народа, държавна институция, политическа партия или отделна личност не може да си присвоява осъществяването на народния суверенитет, ние в това заявление на втората страница сме им казали: преди да сключите договори с НАТО, с Европейски съюз или за разполагане на американски военни бази, първо ще трябва да ни питате. Първо и чисто политически. Дават се примери с други държави, където е имало референдуми, макар и не точно така формулирани. Защото там Конституцията първо е позволявала да има такива и позволява да има такива референдуми. Първо и второ, има държави, примерно Дания и Великобритания, още в подготовката на Майстрихтския договор са договорили дерогации, че няма да участват в еврото. Други, като България, които се присъединяват по-късно, имаха тази възможност в хода на преговорите. Искам да припомня и да подчертая, включително и като личен участник тогава, в лично качество, като член на комисията в парламента, която ратифицира международния договор, подготви го, и заедно с това на Конституционната комисия, която прие поправките, свързани с Европейския съюз. Нямаше нито едно писмо, настояване, подписка, статия във вестник, ако щете, с което да се търси национален референдум по този въпрос. По реда на тогава действащия закон. Да се адресират институциите, които имат право да инициират референдум. Защо беше така? И им казваме, че тъй като Конституцията казва, нито една държавна институция не може да си присвоява осъществяването на народния суверенитет, а народният суверенитет се осъществява
чрез допитване. Чрез допитване до народа, от когото проистича цялата държавна власт. И това е върховен закон и е задължителен. За всички. За всички. В България. В България. Институции и граждани. Член 58 казва, гражданите изпълняват Конституцията и законите на страната. Но и депутатите полагат една клетва, министрите също, главният прокурор също, президентът също, в качеството си на длъжността, която заемат народни представители, пак да не ги изреждам, да изпълняват Конституцията и законите на страната. И ние ги подсещаме, че има закон за допитване до народа, така че народа да може да осъществи своята власт непосредствено. И инициативата е в Министерски съвет, Народно събрание и при президента. Точно това е съдържанието на това заявление на гражданите в ъгъла, внесено март месец 2004 година, преди ратификацията на договора с НАТО, преди подписването на договора с НАТО, преди ратификация на договор с Европейския съюз. Точно това беше значението. Посочили сме адреси. Не ни беше отговорено. Това нарушаване фактически на Конституция. Това е в нарушение на Конституция. Така, и за това, върховния закон на България. Именно, точно за това. Членството ни в НАТО, членството ни в Европейския съюз, членството ни в разполагането на военни бази са противоконституционни. Нарушена е Конституцията. И аз за това казвам... Хода на преговорите. Искам да припомня и да подчертая, включително и като личен участник тогава, в лично качество, като член на комисията в парламента, която ратифицира международния договор, подготви го, и заедно с това на Конституционната комисия, която прие поправките, свързани с Европейския съюз. Нямаше нито едно писмо, настояване, подписка, статия във вестник, ако щете, с което да се търси национален референдум по този въпрос. По реда на тогава действащия закон. Да се адресират институциите, които имат право да инициират референдум. Защо